Какво да ви обяснявам? Чичо Румен Чорадев пуска лафови, че много не били важни интимните отношения. Ако ти не беше с тая проститутка или травеститка, щеше ли Мондио да са гаври, че ще замествала Ивоня Рей и ще да ражда от Кирил Иглесиев на кой простоти? И разбрах се Мондио, ти като си расист мангал, пред кой казва, ти като си мангал и турчин, аз обичам полезния расизъм. Мога да съветвам дядо Доналд Тръмп, като почнал да пъди, хареса му идеята да пъди, тъй че слави да пъди номер мършата, чумата да търси африкански нигерийци да бъдат, защото те са от лукавия. Господ иска да уби индийци, японци, американци, някои израелтяни, вили ще им помагат. Не съм сети чужди отношения. Товарищ Путин дори мога да преговарям, макар че здраве му на флуенски руски знам. Тъй, че аз не знам идеален руски, идеален американски, ако има добри продачи, по-добре дядо Доналд Тръмп да научи български, да му гадая коя е най-добрата проститутка за него. Но харесвам идеята да бъде. Слави ти, виновни ли сте вашия екип? Добре дошли в България. Сега добре дошли в България. Да ти умре Паулина Ладно и Паулината Емо, нали? Говореше хаха, писа текст, още ще пресвирам, още дам на тебе неща в смисъл да съм вярна. Аз не съм вярна, аз съм ти вярна. Аз 23 години съм страдала от това твое безхаберие към мене и чак 2023 ми обеща пари и жилища, хората обещал. Да, човек трябва обеща на жената, която иска да завоюва. И е най-нормалното нещо да даваш пари на жена, са не престъпление. Пусти някой лав, разбраха, ако че слави по нас, че се вълнува само от политика, трябва да се вълнуваш от романтика, от романтични филми, след като си писал, че искаш да оближа песните. Ти, що не ми оближа оная работа? И не е срамно един концерт, страх ме да призная, че обичам и пуска лафо. Добре, лафо ти ги пуска, че ще живееш с мене. Ако дойде срещу мене и се обърне срещу екипа си, ще е много готино. Какво се тръгне срещу мене и Сормаков? Защото преглеждам началото и края. Вчера здрава камено, като била 20 години в София, никога не е пречил. Естествено, че е оженила, се раждала, какво прави. Какво посочвате за пример? Паулина едно от циганка, посочвате на квартира. Аз като съм правда, не мога ходя на квартира, защото трябва да изследвам 20-30 години къде отивам на квартира. Така че Слави, деда беше тук, Ромахов, какво иска? Той, ако наистина човек личен твой приятел, няма да казва, че някой да го замеса 5 години. Дори само като любовница на Слави трябва да взема и 4+, защото Биляна или да пукне с мърша подстрекава, Джоана Номере да се вземела българчето. И какво подстрекаваш ти? Мърша, която се обича да взети повече може да не е нормално. Аз не се разбира на време за взети и слава Богу. Въпросът е, че искам по някой път да ни помагат с пари, а вече не ни помагат, защото Слави ще даде. Страви гледате именно да повлекар Слави, чужди хора се занимават. Слави, ти ще бъдеш ли, ако се ожени за мене, добър свако на Теодора Владимир Мартин и добър войчо на Теодор Долинси, защото и той трудно приема Славата. Когато Теодор се запознае с Владимир Мартин и Теодора отделно, защото тя го учи, трябва да с други, все пак Слатовски не мога да се женят, колко знаеш за морала ти. И говори за морал. Който и веднъж го питаха религията, те да учат. Тя ли те учи с нестойността Емилия Мърша да пееш, нали? Аз съм стойностна, пък аз, моя глас и твоя най-си съвпада. И си съпяла няколко песни. Това, че технически не съм си оформила профила за последователи, ако ти си смееш, имам последователи. Ти толкова последователи имаш, че имаш 1600 коментара. Те, че от 500 хиляди, кажи, че 500 хиляди са да, клюкарката Емилия, ти като идва да ти правиш заговор, защо Евгений Димитров подкрепя за Емилия, за Нелия, за такива мърши, защото знае, че не са ти истинската любов и да те провали. Той като се провалил живота, то си изрод и сексуален престъпник Евгений Димитров и той не бил ли свидетел на нашата любов. Зато или звънна тогава от Стара Загора пред Котия Верия на Магален Ангел да ти навреди, защото ти уж си бил моногамен и веднъж в шоуто на Слави каза, че е глупаво един мъж да си мисли, че може да тече на няколко стане. Що тъчеш? И после тръгнаха. Той говори по моя текст за пенсионирането, го разпитва дори Мазния Карбовски, защото и на Мазния Карбовски бях писала писмо да помогне за Слави. Той ме обича, ти събе как да я помогне. Има да как да помогнеш. Александър Кадиров, Александър Сърчев да пукнат на ти какви изроди са. Когато артисти и певци не могат да дадат един телефон, да ти говориш, това означава какви са злобни накални. И се разведеш с тая човева, защото почна жена му да ходи психолог и психиатър. Пък аз ходя психолог и психиатър принудително. Нали? Когато имаш лоши съседи, Росен, Желязко всяка той тъп кока теория. Само юристи се слагат. Аз не станах адвокат по-рано и такива мената съм имала, защото се учих по много неща. Само заради един Лойчев, който ми написа петиция, която трябваше кандидатствам, а за една отличка да пише петицията, имота съсипи и
Един ми писа четвърка по физическо, пък аз макар и дебела ходих по града и съм била и дебела художествена гимнастичка. Иляна Раева и Наско Страхов имитират ли? Аз не съм шизофрения, че съм искала да общува. Ми написали дори в луницата ми, тя иска да общува с известни. Това не е престъпление. После нападаха ме тук деца, с пръста съм ги докосвала. О, ни в съда. Ами Павлин Герджиков и Иван Михаил Иванов, защо не ви бъдат арестувани, защото няма детска педагогическа стая. Хора, които са ме вредили, агресивни тинейджери, затова съм така. Ето ме на снимка, когато съм била по-красива. Ето ме като манекенка. Добре, Славя, помниш ли ме? Ето ме, колко ме помниш. Ето. Що не си бил на бала с мен? Защото те е страх, когато съм била изискана и елегантна, а това го постигнах за 1-2 месеца. Но сега, откакто след щупено стъкло ми е пробито окото, вече пълнее дори и да няма. Ивелина отива да пазарува, да ежа ведра, тя иде, аз не съм душманка. При мен е всички едат. Сега, какво стана? Цяло лято те ангажира агресивния шизорик Тошко Донята. Пита Карбовски, що той задръси трибуната. Ти одобряваш, аз пък не одобрявам такива педерастски неща. Те, че Тошко Донята, като е побъркан, той какво разбира бюджет. Аз разбирам бюджет, защото може, нямам собствени пари, защото завися от други. Сама не мога да се назнача в 4 плюс вечерното шоу на Слави Тръмов. 20-30 години Слави ми казва, тя би зарота. Ти какви фасони правиш, бе? Ти имаш по-беден происход от мене. Тодор и Здравка са по-бедни от Маргарита Иван и аз знам, че те не се свържат. Защото аз съм ревала за Тодор за Здравка, пък ти по едно време ревала за майка ми и за баща ми, като ти дах въпроса. Така че ти говориш за Сухиндол, като съм Сухиндол, не идваш на Сухиндол. Говориш за Велико Търново, като съм Търново, не идваш. Така че Слави и Тъна, ти не си роден си Тъна. Балабанов от кога го познаваш? Той дойде след нашата връзка. Познаваш го. Фалшивия журналист Балабанов, Слави го било и страх от журналистите да не разкриеш що какво сте правили. Или пък Нова телевизия, новините на Нова са най-качествени, макар че там има простотиите на Николай Дойнов, който приказва за... Той побъркан и приказва някой и нарочно нагласят новини, че някой хвърлял кофе. Еми аз съм на първият етаж, не хвърлям кофе. Психично болен може да бъде човек, който е набеден. Така че изобщо полицаи, съди, прокурори няма ли да пукнат? И те ще пукнат. Особено тук, когато ни чупиха стъкла, идваха разни полицаи, че повечето готини, дори полицайчета, жандармеристчета, дори имаше някои скълки жени, но се държат културно с нас. Въпросът е, че имаш един агресивен, къде изделяш, той не се смениш дрогата, бе. Кой ти е виновен? Значи полицаите, ако нямат пистолети, ще имат ли тая сила? Имат пак физическа сила, защото един мъж винаги е по-силен физически от една жена. Тук един слаботелесен Иван беше хвалил винкел по мене. Показах винкела и Иво Сормакова, ако е приятел на Слави, някой иска да станат известен с винкел. Ти с какво си известен? Ходи в българското човечко, като ходиш. И похарчи точка едно толкова пари. И Димитър Главчев, кой го назначи? Чичо Руменчо Радио. Много са важни интимните уточнения, защото Десислава Генча, бивша секретарка от шоуто на Слави, тя прави така с Тошко Йорданов да го лансират. Тошко Йорданов, аз като познах, че са на 7 или предпоследно място и тъна, Слави, защото трябва да дава 8000 на фирма в Германия, да са фасуни. Ти като ходи в Германия, Слави да лекуваш баща си, той на колко години почина. 80 и нещо 90. А Суки, той има хора, които не са ходили на лекари и са живели до 100. Така че фасоните ли минават? И здравната реформа. Кой погуби баща ти? Кой погуби майка ми? Майка отиде за на нещо, както се хилихме, защото ни много се заболявах с майка и нещо, жената, такова нещо ми се замая и аз да се прегрижа, извиках помощ за първи път в живота си и съжалявам, ами аз не мога да разчитам на никого. И да е имало детски болници, що ако няма детски болници, какво? Детски къти аз мога да направя. И аз съм добър аниматор и Слави по едно време не знаеш кой е аниматор, значи да заболяваш деца. Аз съм от Търново, защото знам повече от тия, които са в София, защото София сте много тъпи повечето хора. София, най-глупавия развратен град, старата столица. София е спокойно, когато всички изчезвали от чужбина, много хубаво било. Соломон па си вкара България в тая простия. Соломон па си развей прах и Гергана па си някаква мърша. Тъй, че е такива. Има и Гергани мърши и всякакви мърши има. Тъй, сега Веселина, каква беше? Те с днеска. Любомир, не знам, скъл брат ти бил моряк. Някой да я кара да ходите по целия свят, какво карате кораби? Много икономика, дори прекалената икономика може да навреди. И криптовалута. Дядо Доналд Тръмп, те с криптовалута, що не си изпариш Мелания? Мелания черна, грозна, като изрод, гледа ли шапката? Никой не гледа шапката, защото такъв пък брак, каква дадоха дъщеря му за първи път видях, че дъщеря му Ивана Иванка. И какви те сте от Красно градище? Имаме една позната Красно градище родом Иванка. Какви простоти стават по света,
дядо Доналд Тръмп в личен план е бетер, дядо Доналд Тръмп и Наско Сираков трябва да се разменят проститутките, докато Илияна Раева и Мелания Тръмп се правят на техни жени. И Диана Любенова с по-известна, че ходила с англичани и че е спъдили от BTV и настанили любените едно. Камен Воденчаров храни кучета лай. То Славите храниш, то ти си кучето, което лай, защото отиди там и забрави да дадеш телефонни номера. Какво му пречи на един човек да... Аз му казвам, все едно някой да каже, те вярват, така ли? Димитър Рачков да пукне, какво се подиграва с Десислава? То не стига на Десислава Добра, която изрод, дето я помолих не да му урежда аз да спечеля България търси талант, а да помоли и то си Любен Дилов да го помоли, че да се дадат лични данни, да нямам числата на късмета, да видят как за няколко часа дори се променят приятелства и как действат числата на късмета. Защото аз съм ги дала на артисти по пците, и като ти путрани не признават. Пък на мен трябва и признание и добра слава. И Нечка Робила да пукне дано е лъгала, че Симеон трябва да проблема, баба Ванка няколко пъти ми смъква текстове, които това е езотерика. Мога да направя такова изоторично предание, но няма много идеи да ми краде неведна. Аз имам рубрика, знаете ли, че преди нея и казах, че исках Слави да се направим и Слави да е край мене. Емилин Венков, те вярват, те не вярват, тръгнал от баш Кукубенти, оная пуска лав и баш гости. Ма баш гостите, искаш ли Киро Брейка да тъгази и Тодор Живков. И Тодор Славков имал някакъв подкаст, сам на кутийката секс отглавно за себе си. Чакаме Тодор Живков, ако иска да вземе Невена Цонева на теб, какво ти пречи. Невена Цонева и Киро Брейка само за Тодор Живков връват и беше първите подкасти, гледах с една някаква танцорка и танцор, там долу-горе беше приятно предаването, ама тя ги залъгала. Отишла и разбрала къде седят чорапите. Тя оглежда хората, изобщо домовете им изобщо не може да се докаже, че гадае. Така, 11-11, това ли е гадане? То това и Евелина е много други, той са елементарни неща. Той са суеверия и после не е разчитала на суеверия. Така, Гала, потлата Гала, има два варианта. Или неговата Цветелина, която не знам къде е ходи, как Кричко по-го познам, но Цветелина не знам, го представлява, тъй, че при Цанов даваха един депутат Даун. Ами тя като била стюардеса Цветелина, ако и кръшнала с този депутат Даун, може оттам да е този Даниел. И Даниел му купени пончки, защото той ще опира предизборно бизнеса. Бизнеса. Слави, ти за това ли забогатя от моите текстове и от моите писма, за да може Евгений Димитров умишлено да задръства язовири и да каже ти давай. Ти що не даш Тошко Нов, що да си изпрази 19-20 сметки. Защото Тошко Нов се мери колко богат спрямо Слави. Той изобщо 2 лева трябва да има Тошко Нов. И Бог е показал по някакъв път и сега не вярва в Бог. Бог ти дал среща с Андряна, Бог ти дал всичко най-хубаво в живота, дал ти пари, дал ти добра слава. Но не се оплаква от Бог. И християните да помагат Ерико стиква и сега пускат за Лена, защото знаят, че Слави ще почне да се занимава. Слави, ти не знаеш, че Лена на моменти е битер психопат, тя наистина не иска да се занимаваш с нея да коментираш, защото чужда жена да коментираш и той е грях. Чувата тръщи Емилия. Емилия като изложи късмет, що проникна в фирмата, защото Евгений Димитров с всички други прави заговори срещу Андриана. Песни, които накърняват достоинството на Андриана и заради тях не мога да изляза и как. И аз почна му боли кръка Слави и аз се усъкътявам. Добре, аз ако се усъкътя, той ще ме вземеш. Ела при мен е спокойно, когато си ти тук. Без тебе Ивелина не мога да ме забавлява вече, нищо не ми е интересно. Защото не може на сестра и две сестри даже има мукана да заместят любовта. Всеки си има собствен живот. Така че, Станиславе, ти ама моята сестра, ти какво сравняваш всичко? Пред теб са други нещата. Вие сте само брат и сестра, пък ние сме три сестри, така че са различни нещата. То е лесно само на сестра, ще кажа, какво да правя да въря при тъпите си приятели. Първото, което това те провали теб като човек. Защото ти си от племенца най-закостенялото мисля, най-здрав брак и за семейство, за деца и най-съпротив изневерие. Ти в София какво ще се проваляш? И защото си избързал да си продадеш къща на Тодорово, един полицай ви казва, ние ще напишем, когато тук ми водиха дела, що съм харесал с защото това не е игра, така ли? И една назад, една Калина Гроздева. Сестра ти, ако не си вземали карта, пак ще ли? Чакай, сестра ми отделен организъм, нито сме сиамски близначки, пази Боже, слепени не сме истински близначки. Те истинските близначки имат приятелки, полски тръбеж, се различаваха по една бемчица и веднъж майка им баща им се объркава скъп по характер, ги гледайте, по гласа се различават. Има как да се различават. Хората от скука ходят на гледане концерти вече, защото изведнъж знаете, че от провинцията викахме, той не Димитрова, пукнала вече, Руса Кирила обряла на един от тези.
И те изведнъж всичките изникнаха, даже Костадин, стар познат, прави се, че не ме познат. Те ли? А през спортната зала, като как не доближава до мене, всичките известни, като дори Миро Костадинов идва, в едно заведение ходихме с Евелина и с нейна приятелка, една друга Соня, викам: Соня, то май за тебе. И той идва и първо с мен се здрави. С всичките известни, като ме видяха по-рано, първо при мен търчат. А пък, може би и някой като ми съдба да си известни. Те и София вървя, срещах нас компетер. Айде да се снимахме са. Те снимки сега седят ли не седят? Кото Токалки, с него сме ходили в детски градини. Навсякъде сме обикаляли. Защото бързо ставахме познати. С една друга приятелка ходихме на изложба негова в Пловдив, защото ние се разходихме до Пловдив, той имал изложба и такива неща. Така че навсякъде сме преследвали запознато с познати. Слави от колко години се познаваме? От много години. Следващи сме се няколко пъти на концерти в Търново, в Плевен, а отделно срещи индивидуални по участие в Стара Загора. Веднъж се предлага кафе. Той не разбра, Слави, че не пия кафе. Ти не разбра, че аз съм се отказал от кафето. Бог да прости, една данчето само ме гледаше на кафе и с нея вика: да се учудиш, на чашата ми издаде буквално глътна. Слави, аз тогава разбрах, че наистина ще има връзка с него и ми гледала и за изпити за такива неща. Така. При баба Ванка, дори в моята правила стойка, Бог да прости, Бог беше ходила. Елитни учители Иван Панов и Анка Панов от един род, на майка ми от другия, обикновени хора. Дядо ми Андрей Умен, внукарцар, баба ми Милка, и тя гледала свине и животни, както и бащата на Слави Тодор. Така че по много линии вие не можете да се кажете, че си нещо повече от мене по происход. Така, на Слави, аз като гадая по езотерично, баба Параскея се разсърдя, че Слави еди кога си взел манжата. Така че Слави, ти май си мислав от малък и ти ако не ядеш, ако се нервни капризано тия кафета, спри да пиш кафета. Какви глупави постове пишеш по Слави телефонов по страницата си? Мало си му страница, дневник, когато ти прости и пишеш и да ти пукнат Драгомир Петров и Александър Вълчев, те те разбраха, че ти слабото ти място, историята е простотията. На времето, колко го направи той. Аз на времето, като съм ходила олимпиада по математика, по литература и веднъж като откраднаха и там наградите. Стига се закачали с мене, бе. Най-силните ми бяха математика и литературата от малка. Георги Господинов, гледа ли в Софийската библиотека колко учители? Той пише Грена и смъртта. Първо, като чуеш име, което може да психиаса половин България. Ако някой се съвет за Георги Господинов, кой ще да пукне и Георги Господинов. Оная Здравка Евтимова мърша, се знаела дърта, изкофяла бабичка и някой като ще стане. Аз не говоря да има възрастни хора, които са културни. Майка ми, например, беше културна, дори и като на 75. Беше като момиченце. И, казвам, приушай лекарят по лекарите, тя състарена, изобщо не беше състарена майка, беше като момиченце майка. И в лице. Ето я. Състарен Петър Кръстев, от какво ще пукне? Ще пукне от инфаркт. Защото пуши. Една съм ми казала в център за психично здраве, принудително му караха. Защото искала да общува с известни. Това е голямо престъпление. И дават 2 пъти да се пътува безплатно и почва Евелина една на изследва. Откакто и дават лекарства, Евелина почва да петна, да лицето не знам с кой ще ходиш по лекари. Аз когато ме накапа едно куче, нали, много добри кучетата. Ходихме за едни ефтини закуски и нищо не му правиш на кучето. Той излязло, като ги озлобяват някои с не знам с какви медицета им слагали, които нападат хора, и бях показал кръка си тук целия накапан. Ако бях отишла при някой шибан доктор, те че Слави, не дей защо всички доктори, само защото ти имаш хора от медицинските среди. Нали, стратите. Той не знае, че всички са еднакви. Всеки отговаря за себе си. Защо медиците в Либия? Аз пък знам, че тогава Иван Костов беше прав. Моят циганин, не знам, аз не съм така расистка, която някой като е прав да отричам. Слави, ма не съм, когато съм приятел. Това означава, че ти безпринципно оставаш. Точно от едно кога ще е доволен, когато пукли. Ма неговия си бил, ма що ще сме гледа на коня? Защото каза, я да видим този бонак и си направили хайка от родопити. Александър Вълчев търси сметка на Слави, или на ходи да дава мартици, така на Слави и балабално се скили. После ето го балабално, какво се подиграват, иронизира и някой друг да ти пукне. Този дето съкатил Радко, да ти пукнат те от 161. Те само първия път едно младо момче и после аз към няма да хора, що не съм пред Евелина, ходи, дава послания. Ами вие по социалните мрежи, вие отвън какво пречите на любовта ли? И Слави шеф, ти като си шеф ще кажеш, я напуснете Биляна мърша долна да пукнеш да дет всеки ден се оплакваш от заплати и изрод от Перник. Знаеш, какви вила една от Перник има и оттам вече шоуто на стрит Здравка Етила, коя е някаква мърша. Здравка Етила никой не е била известна. Какво само е съжалявате, че горката вече дърта и ще мре, тя не е Здравка на Слави майка. Те, че от Здравка до Здравка има Станислав Цанов, да не е същия като Станислав
те също е като Балбал, също е като леното, което го родила някаква Надежда. Надежда тръгна се жени за Годжи или коси и пускал в Северозапада. Годжи ще се раздежа, като се раздежа, Годжи ела на Търно ми доведи Слави, защото и Годжи, ако не е истински приятел на Слави, вече на нищо не прича. Той Слави, не вярвам в суеверия. И Годжи пък вярвал, че намерил веднъж 2 стотинки и коя на тъздата. Аз познавам и други родени на тъздата. На Тори и Долга. Тъй, че Годжи, ако дойдеш, мога ти гадая. Имам махала. Всякакви махала. Еги сърце, гадая за любов. Това е. Гадая за бизнес. Това е осмицата само за мен и Слави. Имам се различни свои махала. Това, вързал съм една кълка. Знаете ли как е задвижа? С биоенергия. Слави иска ли да се откаже от мен? Наляво на мен ми не, надясно ми да. Така, и изведнъж, и изобщо не си държа ръката, това е моята биоенергия, която отговаря на въпросите. Създайне. Никой не може да го направи това. И някой, ако мучат да имитират, аз искам да си покажам нещата, освен вече, когато се печеля славото. Ама аз така. Ти защо трябва да гледаш само новини? Да ти умре Надежда Василева, да ти умре Цветан Каризо. Цветан Каризо и точно нов ти, и той го се обсети, ти се обсебил и по ново време казва, дали съм влюбен, да не стане опасно, май станал цяло лято. Хората едат и пият, бедния българския народ трябва да бъде по-беден от мене, пък аз съм на нула собствени пари. Така че, защо Димитър Главчев им даде 5-6 дена няма ли ток? Че какво от това? На нас сугино, като повереха на инсталация 5-6 години сме няма ли ток, докато дойде тук. Какво от това? И какво като няма да... Не, ще си вземете отпуска, ще едете, ама ние не сме като тебе вкъщи, то вкъщи по-трудно. Било вкъщи лесно на дивана. Някой знае, че нямам диван. Една мърша, Ваня мъчеше да жени Вилина за мен, че подари диван и той е стърбушен и вика Вилина да охвърлим директно на торета. Сега къща ни в Сукиндол, слай ти идва ли си да видиш какво състояние, докато тебе ти казват, то с бодала я да дава домове, да се рад си има достатъчно пари от държавата, пък отделно виж, то крадете субсидии, да се разхожда Ивайло Вълчев и точно нов зад граница да гледа какво правят българите, които да се връщат, че който ти искаш да се връщат, той личен избор. Ти изпади циганята от България. Пък е Доналд Тръмп, ако тръгне да бъде, трябва да изпъди и престъпничката Мелания, която е психословачка или каква. И тя, ама като му родила, те вече, какво бе? Ти си, колко проститутката съдиха. Ама в този отношение аз съм колежка на дядо Доналд Тръмп, защото и мен са ме тикали чрез съд и оттам, айде да му съжат луните. Какво да му съжите? Аз нищо не съм направила. Една ученика, тук, както Слави много добър приятел беше Тошков, и тя е много добра приятелка с мене. И аз казвам, Янки, защото и той има Тошко, защото и какво стана сега? Слави, ти сигурен си, че ако дойдеш в Търво, че Тошков няма да се разде, може да се ожени за някой от Търво. Па не става Гече, уж радият до кого ще е женил. На нея ще намеря. Да пукне Радко, да пукне Слави. Той не били важни интимните отношения по скалата. Напротив, народа. Народа, ако тръгне срещу радио да го би с камени срещу Тошко едно, що настройвате народа срещу вас настройвате. И който е Димитър Главчев, той опразни държавата хъзна. Диминучка Петкова, моята е мъничка, дребничка, моята е хубавичка дори в лице, ама тя само по външен ражда, че има опит. Има хора, жени ражда, аз мислех, че това им дава опит, а то не им дава опит. Пак е по-глупа от мен, Диминучка. А Людмила Петкова, ама има наличност, па няма. Чакай бе ти, някаква глупа лелка там и уж те, че имали опит, че правили бюджет. На хартия всичките го измислят бюджета. Буквално. Знае ли всеки абсолютно как се зарежда дори парите по банкоматите? И то, малките, сега мислехме, викаме, как варят от банкоматите парите. В Суги, докато туриха за банкомат на ЦКБ, банката отвънка, и ние не знаем сега откъде идват тези пари от банкомат. Така че реално всичко не знае. За фотоволтаиците не знам, енергетиката ми е по-чуждата тема. Как така? Енергетика, икономика, финанси едно и също. А Даниел, какъв беше, аз го забравя даже. Той пък какво разбира от МВР да не говорим. Изобщо простоти. Как ги нагласили дребното милионче Рая на Заряне. Айде да ревнаш Бойко, че има нова любимка Лена. Бойко тук вече прикалина, че са благодарна на Бойко Борисов, че ми беше кандидат за кум на мен и Славя още преди години и още не сме се оженили. Защото когато ма ти какъв съд викат Бойко какъв ти, дори него бяха писали в първото съдебно дело. Сега да ни преначат там да изтрият от Великотърнска прокуратура. Бяха писали, че лична приятелка с Бойко чете дете. И Бойко покрай мене много неща облажи, че го защитаваха за хиляди дела. Сега Бойко ти имаш да връщаш жест, услуга за услуга се прави по-приятелски. Ти поне да помолих да не убия Славя, слава Богу, стана. Помолих
да спреш с песен с Христия Печа, ти те спря, помолих те, сега ще моля да убиеш Емилия Мършата или да се я вземеш да се я беш, пък една приятелка в Холандия, тя да е, че съм не оженила неправилно, защото аз когато говоря, все едно, че аз искам някой да се ожени неправилно. Аз вас съветвам, пък вие си вземате решението. И аз, защото не ги задължавам. Все едно трябва да е така да задължавам кой за кой да се ожени, за да върят нещата. Ме Венчаров. Ихи, Елена Кишев, към доколкото познавам, Слави ще свършиш в фирмата и така и стана. Сега го писах на Кайно Венчаров. Що остави Слави само в фирмата? Въпреки, че еди какво се, ти не го остави, ти пак ми бъде приятел. Значи приятел по Бургас да е ходили, сега до Търново могат да дойдат. Всеки ден през предаването, дори Кайно Венчаров има наказание, като ти и водиш, говорят кои са жени, които и той преглъща. Що преглъщаш, ти цял живот гей ли ще бъдеш? И аз казах, мразя гейови, он не те гледа. Чакай, защото ти е важно моето мнение. Мразя гейови, ненавиждам педерасти, но презирам и ненавиждам и курвари. Значи, Слави, може да кажеш преспокойно на 160 на всички бабаити, които те карат, айде бе, тъж се цикнеш, айде бе, тъж паповица, айде бе, тъж се у нас. Няма ма Слави, ти не нямаш право нито да целуваш друга жена, нито да прегръщаш, нито да прави секс с друга жена. След като си ми признал, защото 2023 си ми признал, аз искам да има закон за годиниците. Годините няма право да изнира, след като и тръгнал да жени за мене. Те, че ама той, но имаш против, кое е по-напред, но то и служебни неща. Все едно, дори че се пял с Емилия и смирява що ще клюкари по-изненада за публиката да седиш. Тя се подиграва, че аз казах, че искам Слави да седи, защото докато тази водя, защото на Слави, защото Слави няма ми каза как водя. Аз мога да водя по-добре от него. И той не е защото се състезавам, защото така съм устроен, аз да съм лидер. Тук е едно момче от Търново веднъж. Спориха едни от Пловдив. Слави, три от те, аз към не говори за Слави. Те не знаят аз коя съм, че обичам Слави и спорих с едни от Червения кръст Пловдив, го обясняха. Сега Владимир не чу, че Пловдив, той не е Пловдивска майна като Балабанов. Тъй, че Пловдив да внимават и